Николай Хаджигенов и Арман Бабекян показаха по БНТ и предоставиха на МВР документи, доказващи поръчано най-вероятно от Гешев подслушване на протестиращи. Боец, отец Иони, тях двамата, Легия, антимафия, Настимир Ананиев, Тихомир Василев и други. Подробности и коментар от Атанас Чубанов, главния редактор на БРБГ. Мониторинговата група на Европарламента идва в България заради скандала с подслушването, какво следва от критиките на политико към Европейския съюз за това, че си затваря очите за разлика от Съединените щати към корупцията в България. Пряко от Брюксел, Елена Йончева, евродепутатка от БСП. Първият удар на Пеевски беше КТБ, след това с Цонев и Хамид създадоха закон за завладяването на активите й, който беше обявен за противоконституционен. Как Сметната палата освети кражбата автомагистрали? Гост Петър Славов от групата за натиск. Защо бяха подновени кибератаките в Съединените щати и Байден предупреди за тях Русия? Гост Спас Иванов. Всичко това в денят с Веселин Дримджиев.